Чужди дипломати и видни личности ще бъдат информирани за решението на Софийския градски съд, че дворецът Врана не е на цар Симеон II, а на държавата. Това ще са част от действията, които царисти ще предприемат в подкрепа на Симеон II. Те бяха обсъдени на тайна сбирка във Врана, където се събраха над 20 души, за да решат как ще подкрепят царя и да положат усилия да възтържествува справедливостта. Самият Симеон не е бил на срещата, тъй като е в чужбина по отдавна планирани ангажименти. Окончателни действия обаче ще се предприемат едва след като царят бъде запознат с предложенията и ги одобри. Царската адвокатка Ели Христова докладва докъде е стигнало делото и какви ще са стъпките по обжалване на решението дори в Страсбург. Всички присъствали във Врана били категорични, че казусът не е само съдебен, а и политически. Специален статут за 4 болници, които и в момента поемат най-тежките случаи, включително при бедствия и инциденти като този край Своге, поискаха от столичната лекарска колегия на Българския лекарски съюз. Те предлагат тези центрове за София и София област да бъдат институти за спешна медицинска помощ Пирогов, Военно-медицинска академия, бившата окръжна болница Света Анна и Царица Йоана Исул. Четирите болници ще трябва да осигурят денонощно покритие от необходимите мултидисциплинарни високоспециализирани екипи, които да поддържат 24-часова спешна дейност. И в момента това са болниците, които поемат най-тежко пострадалите пациенти в подобни случаи. От столичната лекарска колегия обаче смятат, че трябва да се осигури безлимитна дейност на тези болници и да се обезпечи доокомплектоването с апаратура, което да позволи адекватно и навременно оказване на спешна помощ. Столичните лекари предлагат още да се създаде и поддържа болничен резерв от свободни легла в обем на 20% от легловата база в тези болници, които да са в готовност да поемат пострадалите при тежки инциденти. Нов QR-код върху кутиите с цигари ще помогне на митниците в борбата с контрабандата. Този код ще се дава от БНБ и ще стане задължителен от 20 май 2019 година. Чрез сканиране на кода с мобилния си телефон, всеки човек ще може да провери къде и кога е произведена всяка кутия с цигари и дали за нея е платен акциз. Промяната е част от пакета с изменения на данъчните закони, пуснат за обществено обсъждане от Министерството на финансите. С директива на Европейския съюз е въведено задължение всички потребителски опаковки на тютюневи изделия, произведени или внесени в Европейския съюз, да бъдат маркирани с уникален идентификатор. Генерирането на този уникален код трябва да се извършва от трета независима страна. За целта всяка държава от Европейския съюз трябва да определи този издател на уникални идентификатори. Той ще отговаря за генерирането и издаването на уникални номера за всяка кутия с цигари и за големите транспортни опаковки. За България се предлага издател на идентификатори да бъде печатницата на БНБ, която при необходимост ще може да ползва и подизпълнители. Така и БНБ реално ще влезе в контрола върху търговията с тютюневи изделия. От прясното месо, добито за лична консумация, не трябва да се произвеждат луканки, суджуци, наденици, маринована сланина и други продукти. Това гласят съвети на Българската агенция по безопасност на храните за ограничаване на заболяването с африканска чума по свинете. Прясното месо и вътрешните органи трябва да се преработят термично, като задължително те трябва да се варят, пържат и пекат. Замразеното свинско месо е потенциален източник на разпространение на вируса, поради което не трябва то да се изнася, гласят още съвети на Агенцията по храните. Опаковките на нейлоновите пликове и кутии, в които е било съхранявано замразеното месо, също са потенциален източник на инфекция, ако бъдат изхвърляни като битов отпадък. Междувременно стана ясно и че първите проби, взети в провадийското село Бозвелийско, са отрицателни. Предстоят и втори проби. До 11 септември ще стане ясен резултатът заради дългия инкубационен период.